Приятели, здравейте, скъпи мои! Щастлива съм с вас. Оглеждам се, наистина сме свои. Днес доста е за вас. Приятелството, то какво е? Протегната ръка в точен час. Какво за другия добро е? И иска ли да чуе моят глас? Тревожа се за всеки по-отделно, дори да не го показвам аз. Обичам ли е безпределно, а любовта ми е за вас. Здравейте, скъпи мои! Приятели сме до живот. Всеки взема своите завои. Понякога